Крайно любопитен скок. Чао! Хубав ден! Мауи! Рък! Ей! Спри! Ей! Трябва да възстановиш сърцето! Това не го очаквах. Вайана, от Мотонуй. Това е моето кану. И ти ще дойдеш до... Е, ще ти мине. Да продължим. Ето я пак. Аз съм Вайана от Мотонуй. Беше Вайана, нали? Да. А ти ще върнеш сърцето. Е, до тук съм. О, стига! Но какъв е проблемът? Ти страхуваш ли се от него? Не, не. Не ме е страх. Ти си трай там или отиваш под мишницата ми. Стига толкова! Това не е никакво сърце. Това е проклятие. Щом го взех, получих удар от небето и изгубих куката си. Махни го от мен. Това ли да махна? Аз съм полубог. Моля, стига! Ще те поразя. Ще си порязана, порезана. Слушай! То не дава сила да твориш живот. То е като магнит за смърт. Ако не го хвърлиш, злите сили ще си го търсят. Това нещо ли? Сърцето? За не, това със сели да говориш! Елате, зли сили! Ще умрем заради теб! Не, ще отидем при Тефити, за да го сложиш обратно. Благодаря. Заповядай!